Здравейте! Днес ще ви разкажа за нашата гръцка ваканция, или поне за първата част от нашата гръцка ваканция. Вече трети ден се намираме в Нея Рода, на полуостров Халкидики. Това е едно малко селце, може би, което се намира в, може би, най-тясната част на острова и има доста плажове. Отседнали сме в хотел Леандрос, който е 3 звезди и така се намира на доста добро местоположение. Първия ден, след като пристигнахме, наспахме се и отидохме на плаж Трипити. Денят беше доста ветровит и дори облачен. И от страната на Нея Рода имаше доста големи вълни, но хубавото на тази част на полуострова е, че когато от едната страна има големи вълни, от другата страна е спокойно. Отидохме там на плаж. Плажът реално е на 5-звезден комплекс или хотел, който е в района, и трябваше да си заплатим по 10 евро за чадър с 2 шезлонга. Паркингът към плажа не е особено голям. Всъщност, може би не повече от 10 на 15 коли имаше къде да паркират, но понеже не отидохме така по-навреме, имаше места за паркиране. На втория ден останахме в Нея Рода. Тук чадърът не се заплащаше, само консумацията от бара. Като сядаш, поръчваш нещо от бара и така можеш цял ден да си стоиш на чадъра. Плажът беше доста добър, даже останахме до 8 вечерта някъде и след това директно седнахме да хапнем. Днескашния ден решихме да посетим един друг плаж, който се казва Вулица и има бар, който е много готин, пускат много готини парчета, целият ден музиката свири. Там също чадърите не се заплащат, само консумацията от бара. Има обособен паркинг около зад бара, където може да се паркират колите. Като плажът е много готин, с изключение на това, че самият пясък е доста каменист и сравнително много бързо става дълбоко. Но като цяло водата е кристална. Страхотно местенце между скалите е. Много интересно, много красиво. Водата наистина е туркоазено синя. Очаквайте да пусна пълно ревю на цялата почивка, да пусна втора част след като се приберем в България. Ще има много снимки, видеа. Едно, надявам се да стане много интересно видео с местата, които сме посетили, с моите наблюдения, с моето мнение за това как е минало цялото изживяване, къде с съвети, къде може да отидете, къде не бих препоръчал да отидете. Очаквайте включване, може би след 1 или 2 седмици, понеже не си нося техниката за едитване и реално като се приберем в България ще трябва малко време, за да направя всички видеа. Чао за сега и до нови срещи!